Здравейте, включваме се от красив Шумен. Имаме информация, че на територията на Върбица се случва нещо. Тук сме пред районното управление в момента. И има доста сериозно струпване на хора, които чакат на опашка. Не знаем какво точно се случва, но ще разпитаме по възможност. Тук сме с Хасан Хасанов от Върбица. Имаме информация, че нещо се случва във Върбица. Хасане, какво се случва? Ами вчера насам на територията на област Шумен и по-специално в община Върбица има превенция за купуването на гласове. Това се случваше на много други избори. Винаги сме подавали сигнали, но тогава полицията не хаеше, изобщо не се интересуваше за тези сигнали. Но сега положението е съвсем различно. Полицията си върши работата. В момента се разпитват купувачи на гласове и хората, които са били купени реално, на когото са раздадени парични средства или някакви други помощи с цел да бъдат принудени да гласуват за конкретна определена партия, която е приближена до местната власт в община Върбица. Тоест сега и тези, които са купували, и тези, които са били купени, абсолютно, са разпитвани от полицията. Точно така, защото това е веригата. Реално, нали, всеки един купувач на гласове купува за даден конкретен човек. И хората, които биват подмамени, нали, трябва да дадат цялата информация на полицията, кой точно е дошъл при тях, каква информация са искали да вземат от тези хора, за коя конкретна партия са искали те да бъдат накарани да гласуват. И по този начин веднъж за винаги да спрем това купуване и продаване на гласове на територията на Република България и да има честни избори. А ние тая превенция и това нещо го бяхме обявили още преди няколко месеца, че наистина на територията на област Шумен ще има честни избори. Както виждате, полицията се грижи за това. Да, аз да ви кажа честно, изключително много се радвам, че мога да кажа, полицията си върши работата, дори в нашия регион. Имаме информация, че вчера е имало акция и в Марково, и в Косово, това са Каспичански села. Така че продължаваме да следим. Благодаря ви. И днес строителната борса е затворена. Хората говорят, че причината е полицейската акция, която в момента се извършва на територията на община Върбица.